в публика после. Здравейте! Днес за втори епизод от През цветовете и звездите с радост и надежда ще говорим за бялото и червеното. Но тъй като предния път пропуснах да представя Надежда, сега ще й дадем думата да каже колко много неща може и да зачекне от играта на планетите в тия дни. Ще се засрамя, ще пропусна нещо да разкажа. Не. Казвам се Надежда Телева, астролог съм. Занимавам се с астрология от, как се помня, са ми много любопитни, но професионално се занимавам от около година и половина. И като цяло се стремя да адаптирам астрологията в ежедневието и всичко, което казвам, да бъде практично, да може да се използва всеки един ден в нашия живот. Не обичам да говоря така, да е много философски, смисъл от съжденията и аспектите. Да, всеки може да го каже професионално, но каква полза върши на нас хората в нашето ежедневие? Занимавам се с най-вече анализи, правя на наталната карта, за да може човек да разбере кой е той, защо е дошъл на тази земя, какъв път му е отреден, дали си следва пътя и какви избори е направил до сега и какви му предстоят да прави. Както и прогнози, годишен хороскоп, бъдещи прогнози, намиране на подходящи дати за събития, които желаете да сбъднете, очакват ви, както и намиране на отговори на въпроси с хорарната астрология. Да, много неща. Най-вече обяснено на човешки език. Най-вече се стремя точно така да го обяснявам на човешки, така че да ме разберат. Разбира се, използвам термини, най-вероятно и тук ще кажа термини, но ще се постарая те да бъдат адекватно обяснени, така че да ви станат ясни. Аз пожелах да говорим днес за червеното. Белият цвят е от радостина. Дойде. Червено защо? Защото вече има доста големи събития, които ние ги усещаме. Нептун сега влезе в Овен и там ще остане 14 години. Общо взето ще ни направи един тест за нашата духовност. Нашия дух ще бъде тестван. Волята, как ние бихме издържали там и в какво вярваме, какви са нашите вярвания и какво искаме да постигнем, да развием вътрешно, ментално в нас. И сега на 14 февруари Сатурн също влиза и на 20 февруари се събират двамата, Сатурн и Нептун заедно на 0 градуса и поставят въпроса: добре, волята в духовен ще тества, а волята в материален няма ли? Ще си ги тестваме заедно, паралелно. Разбира се, материалният свят първо ще бъде по-дълбоко тестван, защото Сатурн се движи по-бързо. Той ще остане в Сатурн, в Овен, простете, 2 години и 9 месеца. Вече ви обърках, но да ви кажа, че ни предстоят много тестове. Какво трябва да направим? Да действаме. И сега ще видим как може да действаме. И всъщност да питам Радостина, червеното, което управлява Овен, неговия представител или господар е Марс, който е също управляван от червения цвят. Има ли нещо общо червеното с действието? Да започнем от там. Как дали има, то е свързано изцяло с действието. Червеното е духа на любовта и живота. Без червено ни няма как да се проявим на тая земя. Човек се ражда в червения цвят и завихря едни енергии на активност, на любов, за това, което предстои. Живота е началото, червеното е началото, живота е началото на радостта, защото през червения и белият цвят
който са две паралелни реалности, младостта и старостта, ам, началото и края, а между тях е живота. Така че червеното дава изцяло действие, борба Чакай сега, значи червеното е символът на раждането, а бялото на живота, а бялото е на всичко. на Бялото е сбор от спектъра на всички цветове. От спектъра на светлината има и тия цветове, които го виждаме, са 7 цвята и те събрани всички заедно, всички енергии заедно събират белия цвят. Цялото. Всичко, което е. Значи тръгваме през червеното, минаваме през всички цветове, за да съберем знанията оттам и стигаме до бялото. Точно. Заради това ли си сложила тази твоята прекрасна картина отзад? С бяло и червено. А, тя всъщност няма много бяло на нея, по-скоро е нарисуван на куба на Метатрон. Добре, ще ни разкажеш ли сега за твоите картини, понеже ти пожелава да се представя, ти не каза какво правиш и откъде са всичките тези знания за цветовете и после ще продължиме с червеното. И с тази картина, защото тя е много специална и аз знам каква е, но нека разкажа на всички, които я виждат, защото те искат или не искат, погледа им е там. Ам, ами, аз имам късмета да ме нарекат Радостина. И радостта всъщност е нещо, което ме е водило цял живот през всякакви дори изпитания, радостни моменти, всичко. Ам, и да стигна до рисуването на картини е много интересен период. Може би ще трябва да направя някаква друга поредица за истината за радостта през моя живот, за да обясня по-надълго и на широко, но накратко, както много хора имаха голяма трансформация покрай COVID, така и аз се завърнах в моята детска мечта да рисувам. И то не просто като хоби, а някаква сила, сякаш а, ти дава живот на това, което се случва. Рисувам портали, рисувам енергийни картини, които Вау! нямам много контрол над тях. Къде влизаме през този портал? И за какво служи? А, портали са емоциите, които ние искаме да усетим, искаме да почувстваме, искаме да изживеем в нашия живот. Дали ще е за портал за любов, към любовта, портал към здравето, портал към изобилието, няма значение. Всеки живее, мечтае за различни неща в момента в живота си. И ако търсим радостта в дори най-големия проблем, ние всъщност завихраме едни действия, енергии в нашия организъм, за да ни поведат, стига да имаме силна воля и желание за успех. Сега, според астрологията и това, което аз вярвам, е, че ние сме теглени, ние си казваме, имаме желание и събрахме воля и смелост и го направихме. Не, Не, това е написано. Ние просто така си мислим. Разбира се, имаме волята да изберем дали ще проявим високото или ниското проявление на това, което ни се представя като пътя, но хора с ниско проявление на своя потенциал, те няма изобщо да гледат това видео. До тук вече са спрели, ударили са кръста, като чуха портали, енергийни портали. няма значение. Аз също изключително много се уча от хора, които
имат повече опит. И съм забелязала, че понякога, когато не резонирам с даден човек в момента, дори гласа им ме дразни. Не мога да слушам. Така че всичко не е за всеки. И всеки може да достигне собственото си изграждане по негов си начин. Ние просто тук сме за да дадем една различна гледна точка. И аз съм установила за себе си колко са важни цветовете в живота ми. Знам как да ги насложа покрай себе си, за да отворя пътя си към моите мечти. Сега, ти, ако правилно разбирам, ни казваш, че според това, примерно сега тази картина виждам, ти си е сложила там и има някаква цел. Тя не е случайно сложена. Това да го виждаме ние, това червено. И да, то е нарисувано, но ние го виждаме като бяло. Има някаква причина. И това ще доведе, т.е. енергията на цвета влияе първо на кое? На нашето тяло, нашата аура, на какво? На какво ни влияе? Как да влезем в този портал? Колко е И интересно. Когато човек изпита някакъв интерес, той интуитивно му се залепят очите някъде. да, Когато ти нещо ти грабне вниманието, интуитивно ти се насочваш натам. И изпитваш интерес, нещо те подбужда, това е за теб, харесва ти. Ако се водиш от радостта, когато ти харесва нещо, ти искаш да го изпиташ. Така и с картините. Има картини, които ще те грабнат, има картини, които въобще могат и да те оплашат, да те отвратят, има много различни. да, но това зависи от нашето настояще емоционално състояние, нали? Разбира се, винаги. Добре, а ако ние обаче съзнателно искаме да променим това емоционално състояние, което сме в момента, можем ли тогава сами съзнателно да си кажем, добре, сега ще си взема тази картина, защото има повече преобладаващ определен цвят, за да променя това, да го насоча на друга вълна. Ще стане ли? А, зависи. Пак да повторим. Ако ти хареса, ако има привличане и искаш да го имаш това в живота си, да. Но ако го направиш, защото знаеш, че тези цветове са с това значение и ти искаш така да излъжиш системата и така да си го направиш лесно, няма да стане. Защото в края на краища трудностите не са нещо лошо. Проблемите са много важни за нашия живот. Защото когато нямаме проблеми, ние сме или в комфортната зона, в която те вече, дори да се насладиш, не ти се живее. И затова казват, че няма нищо по-хубаво от живот извън комфортната си зона. Да, аз разбирам. Добре. Друго си мисля, нали, с моя астрологичен мозък си мисля така. Ако като знаем коя планета и ако някоя планета в момента прави напрегнат аспект към моя планета, дали мога да я омекотя влиянието, но да, аз вярвам, че може и после ще разкажа как. С блага дума. Да, Както и също и думите и действията не си имат цветове. Ако кажеш на някой обичам те, и този някой има точно тази нужда в момента да го чуе. Дали няма да му стопли душата? Да му стане едно топличко, едно червено такова, едно благо. да, представям си го розово, ама щом казваш, че е червено. Розовата е по-висша любов. Там А, е добре. а,
Там е вече на осъзнатата божествена любов, там където няма граници. Как се казваше? Чакай малко да предизвикам те, които гледат това видео, да напишат в коментара в какъв цвят си представят думите обичам те. Така като сега ги чуха от теб, какъв цвят веднага им изникна. Защото, нали, аз казах, че това моето е розово. Да видим другите, може би други цветове. Много интересно. Не се бях замисляла. Много, А, да. Кажи ни сега, дай нещо по-практично. Кажи какво ще правим сега с това червено в ежедневието. Защо, например, има много хора, които съм виждала, хола им има много червено. Всекидневната. Или в кухнята. Виждала съм червени кухни. Кажи това, Ами той, какво... колкото е хубав и дава живот, толкова и не, защото ако е прекалено много в ежедневието ни, той може да ни направи агресивни, гневни, буйни, като едно такова прекалено проявление. Защото знаем, че винаги, когато има баланс, в енергиите ни, тогава се чувстваме добре. Когато има прекалено много, като излишък или недостатъчно, също не е добре. Примерно емоциите ни на вина, гняв, дори страха са в цвета на червеното, но то е когато не е достатъчно и това всъщност ни убива. Но когато пък е прекалено много, а, трябва да има някакъв баланс с бялото, защото иначе в къщи с много червено, 100% има много скандали, има много излишни. Добре, разбирам. Интересно. Значи по тази логика това е един от цветовете, в които трябва да умерено да работим с него. Кога да го ползваме? В смисъл, да, винаги трябва да има някакъв баланс, както каза, с друг цвят, който... Задължително. Особено когато виждаме в себе си и в околните така по-буйни емоции. Да. Да не Ами се те чудим. психологична гледна точка, гняв, когато имаме вътрешна агресия, това е пак от Марс управлявано, но това е нищо проявление. И това е когато ние сме трябвали да извършим някакво действие, но не сме го направили. Тогава акумулираната енергия остава вътре в нас. И той Марс е действие, движение. Трябва да го изкараме по някакъв начин. Червената планета. Да, ами да, тя е огнената планета. Това е импулса. Импулса за движение. Това е в астрологията. Това, което те движи. Сега ще дам нещо много практично. Който си знае наталната карта, час на раждане, влиза, прави си натална карта. Има много сайтове, в които може безплатно. И там да види първо в кой дом се стои Овен. Къде е поставен Овен. Оттам се задвижва колелото на наталната карта. Тоест, за да тръгне да върви, да се проявим, да проявим нашия потенциал и капацитет, трябва да тръгнем от Овена. То не е случайно, е първата зодия, както ти каза, раждането. Всичко започва от Овен. И за това тези неща, които предстоят сега, ние даже не можем да си ги представим, защото те първа започват. Сатурн беше преди 30 години в Овен. И ако си помислим преди 30 години, 29,5, да бъда по-точна, тогава какви процеси са били започнали в световен план. Хубаво е да го върнем и в нашия личен живот. Преди 30 години имали ли сме някакъв момент, в който нещо ни се е случило? Така по-особено, което е определило нашия живот. И отделно за Нептун не можем да говорим. Той се движи много бавно и това изобщо не сме го преживели съзнателно, защото предния път, когато той е бил в Овен, той не е бил открит. И той не е влиял така съзнателно на хората, както сега влияе. Тоест, вече винаги е имало духовност,
но сега тя е показана. Тя работиме с нея. Целта е да материализираме през духовното. Това е моят прочит на астрологичните събития. А Ами той хората, има нали, резон, защото до много скоро, до преди 2-3 години, никой не говореше така открито за изживяванията си в духовен аспект. За аури, за а, енергии, как ти влияе. тирането, Аз никога не съм чувала никой да ми говори за цветовете. Въпреки, че всичко около нас е цветно. Няма нещо, което е безцветно. И когато за първи път прочетах Цветните лъчи на светлината от Петър Дънов и всъщност осъзнах аз какво правя с картините си, защото аз рисувам, защото ми доставя удоволствие и в следващия момент осъзнавам колко е голяма силата на цветовете и как всъщност ние знайно или незнайно, интуитивно си влияем. да, ние влияем с всичко, но то ни е заложено. Това обяснявам, че по карта ни е заложено къде най-много, къде да почне да ни влияе това. И за това казах, значи, да си довършиш, защото хората ще кажат, не каза за Овен, къде ме е в наталната карта. Извинявай, прекъснахте. Ами, те се питат, хората вече са си ги отворили наталните карти и гледат. Значи, Овена, където е кой дом е. В тази сфера, в който дом ви се намира Овена, оттам трябва да тръгнете проявлението. Тоест, за да задвижите здравословно състояние, финансови средства, всичко, за да ви върви, трябва да тръгнете оттам. Там е движещата сила. Другото, което трябва да погледнете е къде е Марс. Понеже Марс управлява този момент. В кой дом е, в кой знак е разположен. Дали е в силна позиция, дали е в слаба позиция. Това ако не можете нали сам или чрез чат GPT или който и да ви помогне, значи обръщате се към някой астролог, за да ви ги разясни тия неща. Откъде се задвижва вашия механизъм? Някой го задвижва чрез мислене, други го задвижват чрез съпричастност, трети чрез грижа, други чрез големи цели. Хора, които имат огнени марсове, които са в огнени знаци, те трябва да имат движение към голяма цел. Т.е. трябва да се действа. Оттам да се задвижат нещата. Нали, който има във водни знаци, да не ги обяснявам за всеки по-отделно, там има грижа, съпричастност, състрадание към някой друг за някаква обща цел, с някаква мисия, която би била помогнала на някой. Това да е главна цел, така да задвижите в самото колело, който има Марс в земен Всъщност знак. огъня, подтика, където ще трябва да се развива Точно така. самия човек. Откъде ще се запаля искрата, за да тръгне колелото, така да го кажем. Другото, което, както за земни знаци, който има Марс в земен знак, там трябва да бъде много структурирано, да има план за действие, да има ясна визия какъв ще бъде резултата. Трябва да има, да знае неговите действия в този живот, какъв резултат ще доведат. Тоест, той от младини трябва да има визия в старини как ще живее. Срещали сме такива хора, които казват, аз като се пенсионирам, какво ще направя. Той вече знае за целия живот, докъде трябва да стигне. Има си план. А за тези, които са във въздушен Марс, там трябва малко, така да кажа, да се отпуснат и да си кажат, аз мога да се движа във всяка една посока. Нека да тествам, да видя кое е моето, да си позволят, нали, вече малко да избягат от стереотипа, че трябва да имаш главна цел. Не, там е просто действаш и понякога те са много адаптивни. Може така да ги догледат, може и така, може да се много често, но тези хора, ние знаем, такива хора познаваме, които се движат от наша гледна точка много хаотично. Сега, аз съм сигурна, че си запалила ти в момента някакъв огън в тебе, защото влияеш изключително много на микрофона си или не знам, но връзката така ту забързва, ту забавя, така че нека да балансираме малко енергиите. И да, че И това огън... да,
Само да още ти оставям да си обясниш за Ето, цветовете, виждаш, така вече че е още без по-добре. Да. това. Те чу, какво те дава да чуе. Така. И когато нашия усещаме така, трябва ни потик да събудиме този Марс, аз вярвам, че трябва да сложим нещо червено да носиме и да го изявим. Но ако той ни действа агресивно, смисъл, много ни идва, пренатоварваме, усещаме напрежение, според мен трябва да намалим червените дрехи. И хубаво, ако който разбира от астрология, следи си аспектите, има напрегнат аспект с Марс, намаляме червеното. Има хубави аспекти на Марс, смисъл, които ще му доведат, ще се възползва от тях, слага червеното, за да може Марс да го бутне да действа по-напред. И така, от астрологична гледна точка, ти сега ще ми кажеш дали съм права с това да носиш нещо червено или да не носиш. Задължително, когато се чувстваме така без енергия, задължително слагаме червения цвят. Така веднага усещаме една жизненост се заражда в нас. Особено когато жените, нали, са в цикъл, е много удачен период да се носи червено. И особено анемични хора. Направо си е задължително. А, Добре, червеното, сега ако е прекалено, то също, и аз да кажа, че ставаме изключително напрегнати. Даже не знам откъде ни идва това раздразнение. Но пък и липсата му не е удачна, защото то даже ни се изписва и на лицето. Кожата, ставаме едни бледи, прибледнели. Но пък, знаеш, примерно, когато се ядоса някой, как му излиза или се зачервява целия, или очите кървясват, такива стават червени. Много интересно как всъщност едни такива малки нюанси от червеното, където те излизат, те тотално си наоблъчват от хората, но ние не обръщаме внимание, такива като малко като даденост. Да, ами не, да, това са някакви точно. Те се проявяват цветовете, но не сме ги приели като ежедневие това нещо и да, не му обръщаме внимание. То ти дава знак, че нали, трябва да балансираш примерно с бялото. Докато каза за немични хора, сетих се за по-възрастните хора, които са вече така на преклонна възраст, че те не носят червени дрехи. Те почват да се обличат в тъмни цветове, в сиво, и така наистина и лицата им стават бледи, Къде? кожата им става да... Моля? Къде са Аз нямам такова наблюдение за възрастните хора. Даже тук, може би, аз защото живея в Англия, може би това ми прави впечатление, че възрастните хора са изключително цветно облечени, докато младите в днешно време са изцяло в черно, което а, мене лично изключително много ме тревожи, особено от деца, когато вижда облечени в черно, да си е тревожно. Добре, това ще не разкажеш кастивно черното. Имам предвид, виж сега, да, когато такъв човек на възраст е ден, т.е. ти виждаш дени хора, които се движат, те наистина, да, и аз съм виждала, разхожда се по паркове с червено жалче, с някакъв цветен, примерно лиляви. Да, това съм виждала, но виждала съм хора, които нали, трудно се движат. Те винаги са облечени в доста по-тъмни цветове. А ако те сложат някакви по-светли цветове, дали ще дойде някаква жизненост в тях? 100%, защото тъмните цветове носи сянката. А, Тъмните цветове, особено черното, е да се затворим, да си починим, да се съберем с нашата светлина, за да можем да излезем и да а, живеем с пълнота живота си, с всички емоции. Защото няма значение коя енергия, каква емоция носи, какъв цвят е, но ние имаме нужда от абсолютно всички цветове. Докато когато вече сме на възраст, особено, и носим тъмни дрехи, има неща, енергии, които ни влияят, защото черното специално абсорбира абсолютно всичко. И особено на възрастен човек, който
Няма тази жизненост в него, няма ищав за живот, ето му се вика. Е много по-лесно да се откаже дори от живота. Те за това и изглеждат бледи, тъмни, защото има Да. други влияния, които им действат. Добре, а ако тези, примерно, хора, когато не се чувстват окей, сложат, нали, червено, а кога слагат бяло? Например, на мен много ми се носи бяло. Хайде да минем да ми кажеш сега за бяло. Нали, тук червеното носи, пауъра, давай да правим нещо, да го активираме. Силата. Някой минем на бяло, ще да пропусна да питам нещо. Защо тогава хората носят червен конец на ръката? Защо? Откъде идва това нещо? И как влияе на самия човек, който го носи? Ами не знам, аз нося, защото ми е подарък. Но ми харесва, исках просто да имам така червена нишка на себе си днес и за това си го накичих. Но то е същото като примерно червената дреха. Дори и при децата е много хубаво да имат гривнички с различни цветове, защото децата, знаят как да си ги използват и как да си влияят с тях. Дори е хубаво да разрешаваме на децата да си се обличат сами, защото те интуитивно знаят какъв цвят имат необходимост днес. Дори малко странно да изглежда понякога, те си имат нужда от точно определени шарки. Да, червения Да, конец, моето... талисман. Да, и аз имам червена гривничка, такава с кристали на мен. Но аз съм си я сложила с цел да си активирам моя овен в моята карта. Ето, ти Така също че да, интуитивно си знаела какво правиш. съвсем съзнателно съм си го направила, Ето, не даже си интуитивно. осъзната. Да, покрай мене Да, си научила някой друг урок за цветовете. Добре. да. Съвсем осъзната съм си я нося и си знам, нали, за какво ми е, да. И много червено пък не ми трябва на мен, че аз имам огнен Марс и така става много, Разсветил. набирам Палиш от четвърт. и затова нося бяло, да има баланс. Как го правиме баланса и защо ни е това бяло? Това бяло е съвкусност от всички цветове, както казахме, всички енергии. И когато искаме така да имаме една чистота, една лекота в нас, да балансираме всички енергии в тялото си, е хубаво да носим бели дрехи. Когато сме болни също така е много хубаво. По същия начин ние балансираме нашето тяло с всички тия енергии в нас, защото всяка една болест първо е проявление на енергийно тяло и след това на физическо. Така че ние ако се умеем да балансираме нашите енергии съзнателно, не просто интуитивно и да чакаме някакво чудо да стане, тогава ще сме здрави. Как в болниците всички доктори и медицински лица са облечени в бяло. Това си е цяла защита дори в нали, медицината използвано, защита от болести, защита от такива енергии. Добре, значи ние реално може да така да си го използваме и съзнателно или подсъзнателно като вид защита. Това, Винаги. Но да. когато е прекалено, защото може да има и обратния ефект. Тъй като идва един момент, в който казахме като в комфортната зона. Добре, ти си балансиран, обаче в следващия момент искаш а, някакъв огън да имаш в живота си, някакъв импулс, нещо ново да направиш. Тогава вече запалваме дори самата идея, да речеме, с червен цвят или Да. всичко. Всичко е самото начало на каквото и да е било да захванем в нашия живот. Искаме такова, точно като импулс, като
плам е червеният цвят. Но после вече като изграждаме, нали, запалили сме огъня, действаме, постигаме, забавляваме се в целия процес, живеем живота на хиляда оборота, стигаме до беля. Достигнали сме целта. Тогава вече, нали, благо ти е, добре ти е. И така до следващия. Да. Сега ще направим една асоциация с зодиакалните знаци. Къде е бялото? Бялото е цветът на рака. А сега точно това, което говореше, нали, раците по принцип са един от най-обгрижващите знаци. Обгрижващи на това, което те приемат за свое. Тоест, затварят си го в тяхната къщичка. Аз съм рак и съм бяла. Ако питаш моите мъж и дете, едва ли ще ти кажат това. Те си го знаят, няма да ти го кажа, защото понякога рака става козирог, нали? Всички, които се занимават с астрология, го знаят това нещо, защото те така си от едната и от другата страна и си имат проявления, както един козирог също може да покаже своите рачешки черти. Те Значи си мога да имат говорим за козирога. Аз въобще не съм рак. Не разбрах как стигнахме до козирога. Козирогът Шегувам се. е противоположното на рака. Така да го кажем. Добре. И рака е точно това за чистото, благото, където наистина се чувстваш уютно, удобно и в пълна хармония и в комфорт. Това е рака. В хора с силен рак се чувстват всички много топло, много им е приятно. Когато отидем в тяхната къща, хора, които имат много рак като теб, всички се чувстват много добре. Там просто има една хармония, Уют. обгрижени се чувстваме. Всички искат да се чувстват в този живот обгрижени, още от малки бебета ние. Това ни е като такъв сигнал за самосъхранение, за оцеляване. Да бъдем обгрижени, някой да ни обгрижи и тук идва рака и може би затова така, като е бяло, чисто, светло и всички се чувстват, нали, много, много е приятно. Преповдига се, точно се събужда това чувство, което е в Да. рака. Но, както каза, рака си има и друга страна и това е когато е прекалено много бялото, какво става? Като е прекалено много рак, почва да... Звука отново почна да блокира, значи това може да го пропуснем. Ти представиш да влияеш, да кажа за думите, които са, ако не Добре. искаш да го чуеш. Не, искам, разбира се, че ми е любопитно. Аз си го знам, да обаче е друго, сега така да ти го кажат и от друга гледна точка. Сега всички раци да слушат внимателно, не само аз, нали, имаме си друга страна. Да, всички, които имат силен рак, те може да не се зодия рак. Може да бъдат асцендент рак, да имат Венера, Марс, Меркурий в рак, силни планети. Там, много разположени. Тези хора, когато прекалят с бялото, с светлината, обгрижването, почва да стават досадни, мрънкат. И другите ги възприемат пущи, все недоволни, все още нещо с някой им го е развалил, някой им го е пипнал, не им е достатъчно мекичко, не им е достатъчно топла храната. И така стават раците, когато, както каза с бялото. Затова, ако някой ти каже мое мнение, в каква си мрънкаща, все нещо не ти е окей, сваляйте белите дрехи, дайте малко червено. Дай нещо ново. С любов да погледнем. Между другото, цветът на луната, която управлява рак, също е бяло и сребърно. Знаем, че луната няма собствена светлина. Тя отразява светлината на слънцето. Тоест, тя свети, отразявайки светлина. Да. На слънцето. Нашето слънце в наталната карта е целта, до която трябва да стигнем. Слънцето, да кажа, това е нашия зодиакален знак. Защото някой ми пише, аз съм зодия рак, къде ми е слънцето? В рак, къде да ти е слънцето? Така. Нещо да е, не всички това... трябва да знаем всичко. Добре. Да, това го да казвам. питат хората.
Точно така. Нека да питат какво не са разбрали. Там, където е Слънцето, това е смисъла, който трябва да придобием. Трябва да станем такива. Ние не се раждаме нашата зодия, ние трябва да станем такива. Нашата зодия и да заблестим. Но как да заблестим? Като трябва някой да ни отрази. Тоест, Луната отразява това, което трябва да направим. И т.е. през Луната, през там, където е рака, където е разположена Луната, през него можем да задвижим Слънцето, т.е. нашата възвишеност вече, да стигнем до златните нива. Като стигнем до жълто златно да говориш, ще кажеш кои са златните нива, до божествено така да издам. Да. Нали? Да, и за това трябва да видим откъде да се отразим, т.е. да видим отражението и се едно по тая пътечка да стигнем, за да тръгне Огледалата, светлина. както говорят много хора, психолози напоследък, за огледалата. Как най-лесно ни си се оглеждаме около нас, хората около нас. Всичко, което ни влияе всъщност, е нещо, което рефлектира с нас. Всъщност, ние какъв цвят излъчваме, дали ще е много огън, много енергия или прекалено гневни, или срамежливи, прекалено много в нашите проблеми. Ти много вероятно е да го видиш в хората. Как ще се държат те с теб е това, което носим ние. Точно това, което казваш, ти отразяването в другите, но то е пак нашето. А забеляза ли, това отразяване е през грижата. Тоест, ние за да се погрижим за себе си, трябва да видим отражението. Да. И това не да очакваме само някой друг да се погрижи за нас. Ние трябва сами за себе си Никога да се не погрижим. трябва да чакаме никой да се погрижи за нас, защото нашето собствено щастие зависи единствено и изцяло от нас. Няма никой да има нужда да ви застава на челна стойка, да ви забавлява, да ви радва, да ви прави щастливи, да ви обича, защото вие сте единствени и неповторими. Не. Всичко идва единствено от нашата вътрешна представа за нас, за нашата работа. Слушах една много интересна лекция за цветовете. Имаше много интересни аналогии. Да не кажа, че сигурно ти ми я изпрати да я слушам, от Мария Абаджиева, която говореше за как сме в епохата на бялото, така че, тъй като сме минали от преход от черното, от тъмнината към светлината, която осветява в нас всичко в момента, и това, което е осветеното, което сме ние, ще ни доведе до новото начало. И даже искам да спомена а, а, много интересен, тук съм си записала много интересно изказване и не ще цитирам. Ако някой иска да го гледа, това е в YouTube. Витриол се казва. Лекция на Мария Баджиева, Арабаджиева. И изказването й е: слез до дълбините на душата си и върху това, което откриеш там, изгради нова и по-съвършенна личност. Точно Да, това. имаме тази ни е последен шанс, който иска да слезе до дълбините на душата си. И след това вече който какъвто влак е хванал, това е. Тази Да. година е и астрологично, и както съм казвала, че и маските падат. И ти каза, че всичко се осветява. Наистина всичко ще ни бъде осветено и ще видим кои сме ние. И то разбира, ще видим кои са и другите, но там даже ни е по-интересно да гледаме другите. Не забелязваме, че и ние се показваме и нашата Да. същност и това е хубаво да погледнем.
Мгм. Да, Баджиева наистина има много добра лекция. Да, може да сложиш, ако искаш, линк отдолу, който иска да я гледа. А, Задължително ще оставя линк всъщност към нея, да, защото си заслужава да се чуе и така да, има много осъзнавания, които човек може да си направи за себе си. Но наистина да. е време на трансформация и човек, ако реши, че иска да се задълбае, да изчопли уния сенки в себе си, да разбере какво а, го тревожи, какво го гризе, то няма нищо лошо в това, даже е много хубаво, защото пък така ще изгради една невероятна сила в себе си и ще го поведе по някакъв нов път. Ако се обърнем и затворим вратата на тия сенки, нали, се страхуваме от тях и нищо не правим по въпроса и чакаме нещо да се случи, то е по-скоро бягство от истинската ни същност. Така че проблеми, не проблеми, слагайте червеното и напред. Сега само да кажа, че хората няма да могат да затворят вратата. Сега вече никой няма да му е интересно, но това е положението. В смисъл, Кажи. интересно ви е. Сериозно, не може да затворите вратата. Свърши тая работа, беше докато бяха в Риба, там можехме да си затваряме, да си изпадаме в илюзии, да си страдаме, да си измисляме собствени светове, но свърши това нещо. Беше каквото беше и сега вече идва момента, в който ам, ако ние не предприемем някакво действие, промяната и не тръгнем по нашия път, защото всеки усеща на къде му е пътя, какво се случва? Тая енергията от Овена, която е в нас, какво прави? Става агресия, автоагресия, заболявания, тежки болести. И саморазрушаване на тялото отвътре. Просто така се случва, защото тя трябва да бъде канализирана на някъде. Тя трябва да И това е излезе. план. Ние го виждаме в световен план, че се събира някакво напрежение на дадено място и тя трябва да излезе. Дали ще се договарят, дали ще има военни действия, тя просто трябва да излезе. Няма как да стои там. Ако остане там, просто земята почва да се тресе. Другия вариант е това. Тя трябва да излезе някъде. И нещо интересно да кажа от астрологична гледна точка, защото се сещам, че говорим за овен и рак, който разбира от астрология, знае, че те са в напрегнат аспект квадратура и са огън и вода. М. Как се разбират, така много интересно, както Нептун влезе в Овен и казах, че събират огъня и водата. И какво става тогава? Водата почва да се изпарява. И така иззъбнах дим и всичко, което е какво е парата. Това е въздух под налягане, така че всички, които са фалшиви, те просто няма да се задържат. Нямате енергията, нямате потенциала да задържат на Защото това. облаците после ще потушат огъня. Точно така и почва този кръговрат, но когато имаме такъв напрегнат аспект в астрологията, трябва да се търси решение. Тоест всеки един от нас ще взима решения и ще решава свои вътрешни проблеми. Не говорим в световен мащаб, нека всеки за себе си да прецени тази година, следващите поне 3 години, какви решения трябва да вземе. И аз да И предложа нещо. Примерно, всеки, който и каквото и решение да предприема на каквото и да избира радостта. Да да, му да носи направиш една малка радост във всяко едно действие, във всяко едно решение ежедневно. А, живота е съвсем различен, когато избираме радостта. А тези малките думи. радости в живота са най-сладки и най-ценни. Да ни направиш едно обучение как да разбираме това, което ще предприемаме, дали ни носи радост. Ме то Защото всичко ни носи радост.
Така е. Но в този свят, ето сега информация, сега казва, чакай да видим сега, тук по наталната ми карта, звездите, името ми, нумерология, не, всякакви други обучения, кой каквото знае, може да видим сега това е решение, дали е добре, което съм предприел. И в крайна сметка, когато седнеш и се попиташ, добре ли това носи ли ми радост, той ума продължава логично да казва, ама чакай сега, то по астрологична гледна точка, да, така трябва да е, баба ми така правеше, майка ми Измисляме така си каза, нали? оправдания. Да, Винаги се как да измисляме разберем? оправдания. Когато има желание, има и начин. Когато искаш ти да изпитваш радост от... Да, може да ти е изключително тежко в момента. Може всякакви неща да са ти на главата, но ти съзнателно избираш, че сега една минута ще дишаш дълбоко и ще се почувстваш добре. Елементарно е. Ще излезеш навън на разходка, да, да си покрай природата, която задължително те ободрява и се чувстваш добре. И оттам ти си направил една крачка към радостта. Колкото и да е голям проблема, този проблем е там, защото ти можеш да го решиш. Няма проблем, който е в живота ти, ти да не можеш да го решиш. Той, щом се е появил, той е там, за да те научи нещо. Какво ще научиш от този проблем? Даже ако се обърнем на 5 години назад и си видим големите проблеми, когато са били там много големи, сега им се смеем. Но колко много сме израснали от тия проблеми. Така че е хубаво да обърнем гледната точка, да погледнем отстрани на нещата, да си направим шарен в живота и да се радваме. Значи радостта е шарено. Е шарено, разбира се. Сътворяваме Добре, то... шарен живот. Задължително. Добре. Да, има Значи всичко... радостни емоции в чата. Тук искам да прочета един много интересен коментар. И то, нали, скоро идва март месец. Мартениците са много интересно, нали, бяло-червено, така е с днескашния ни разговор. Красимира пише, червеното символизира живота, кръвта и мъжкото начало, докато бялото, чистотата, щастие и женското начало, олицетворявайки хармония и нов живот. Оттам и българската мартеница е част от днешната тема. А, те са полярности, да, плюс и минус. Бялото и червеното. Младостта и старостта, както казах. Началото и края. Достигане до Да. всичко, което е. Значи да, като за край аз да кажа, като си слагаме мартениците на 1 март или слагаме на любимите ни хора до нас, тогава да се замислим, така да си пожелаем, че винаги можеш да сложиш ново начало и винаги можеш да погледнеш от перспективата на израснал от бялото и да видиш колко много си преживял преди това, каква мъдро си събрал, но въпреки всичко от днес можеш да стартираш нещо ново. От днес почва остатък на живота ти. Така че като си слагаме тия мартеници, нека се От замислим за днес това, че имаме и започва. мъдрост. Да, от днес Чакай да. започва остатъка на твоя живот. Да, Точно от днес. избираме Да с направим радост. под радост. А, ами, радвам се, че ни се случи днешния разговор. Надявам се да сме били полезни на всички, които ще ни чуят, който иска да пробва. Нека ние сме посадили семето, а вие не ни вярвайте. Пробвайте. Може пък да се убедите в нещо съвсем различно. До нови срещи!